Здравейте хора, в новия ми видеоклип. Днес ще продължим поредицата, в която взимаме Road of the Depths. Сега сме в The Depths, защото знам, че тук много бързо се правят пари. И използвам бейта, с който се хващат Mythic и Legendary, така че би трябвало да направим много бързо парите. И няма да е точно 750 хиляди, защото ще ми трябват някъде към 700 или 800 хиляди. Защото трябва да енчантвам релик и ще трябва да купа един, защото явно нямам, използвал съм си ги. Да, ще трябва да купа един релик и после да го направя един на Хекст, а другия Абисъл. Мога да ги хвана от тук, но ще е много трудно. Така че... Да, сега просто ще ловим риба. Ви казвам, не забравяйте да се абонирате. Така. Да, както казах, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете клипчето, ако искате още. И така хора, тук аз ще лова за половина един час, така че ще се опитам да направя видеото 12 минути. Затова стрикам и като стигне 130 ще се върна отново. Айде. Бързо включване, съжалявам, че не правих видео дълго време, просто напоследък съм бил доста болен и не съм имал време. Затова просто не съм правил видео. Към видеото. Хора, ето, върнах се, спална се ето такова, което е много OP и хванах ето това. И също мисля в това видео да стигна до Fish 3x 250. Значи ще съм хванал 150 риби, защото в началото на видеото имах точно 100 или 90 нещо, не знам, но да, следващата ми цел е 160 риби и ще се върна, когато достигна. И добре хора, ето сме 160 риби хванати. Също хванахме и една, ето е тази риба, много яка е. И следващата ми цел е 180, мисля да го направя стрикам 250 и тогава да предам всички риби. Затова ще се върна когато е на 190. Добре хора, малко ви изжегах, че стигна 250, защото искам с бейтовете да карам, но нямам стигне, затова на 100, на 200, на 196. Ще спра видеото, защото
искам да се върва с това. Затова сега няма да го спирам, докато последните 21 риби. И си говоря с вас. Моля ви, абонирайте се, защото имам малко абонати, лайкнете, защото имам малко лайкове на видеята. Някой да ми помогне как да направя поредица, че не знам. Също и шорт. Аз не знам. И имам едно видео, къде го исках на шорт, но остана на видео. Не знам какво кажа долу, съм... Освен, че не боли главата. И знам английски, просто не искам да говоря на English. Защото ми боли главата. Ако преди да се схващат дейтовете, да дев стане тъмна и се получи едно нещо, ще съм без бейт, докато ще се използвам един друг бейт, който имам само 20 от него. И докато не свърши ще го използвам, а ако свърши ще се използвам един друг бейт, който вече е много по-добър от него. Но май няма да стане. Сега през останалите 16 риби се насладете на това как хващам риби. О, ето хора, за това имах предвид, сега да видим къде. Там. Някъде. Ето. Ето кое е тук. Наса. Тук, тук. И започвам да лова. Както казах, явно ще направя повече. За това ще спра видеото и направо накрая ще се стикна и ще ви кажа точно колко риби съм хванал от това. Сега първата риба и добре хора, свърши това. Не си използвах чак всички бейтове, но нека сега да видим колко ще взема и да приключим. Курва. Така, нека да видим. How can I help you? Само инвентари. 112 000. Добре хора, това беше окей. Добре хора, това беше окей. Добре брат, разбирам, че си бавно развиващ. И да лайкнете, абонирайте се и чао.